че зато и че по-хубаво на по-своя преди вашите хора да дойдат тук баща с майките, викам ще им дадем лъжица, той от каквото и насам, но там ай сега казвайте, че вие ще идвате, ама повече за други хора не съм Дай за мене малко. такова. Дай ми на мене. Пак ще иска. Дай ми. Ама не, те не искат. Виж, аз сега като твои сустрите за 4 дена направих 50 и такива. Мезен по цял ден. Дед такова. Та, ама, сега, аз им казвам сега, примерно, една такава слъжица да му я дам, от 2 лева няма да му я дам по-евтината. Или иначе, и на хич не си пипам да си играя да се блъскам. То си е Нали? Его сега, у нас работата е, нали, с тънки летвички направя, на чайника ще сложиш, нали, да не горим шамата, да не такова и сега съм направил на всичките колеги. И те няма вече де да ги държа, причат ми от дома и викам, в понеделник сега утре ще имаме банкет, ще им ги направя, ще им ги раздам. Вече като излизам на дома, на тях по една лъжица и по едно такова сърчице им направих. Но ти си ги заребил сега, ще знаят, И такова. че правиш. И по-много, ами, прави ми края, не се занимавам. Сега вижте как е една проста работа. Комшията ми, той почина сега комшията. Пенсионер от мината, значи пенсията му била не по-малко 500 лева. Жена му пенсионерка. И аз, ми двора не у нас стъпаловиден. Обаче на горния край мина канала, дето напояват половината сила. Вода има винаги. И сега се работи нещо и той, Петре, вика, ама